Рангеля ловия. Ей, плашиво, плашат се от тебе. Тико, иди в средата. Ечко, оня не е влезал при 85 година и се плашат от него. Бре, тико там си. Ви посрещнете на по текст на радара. А нещо по-близко бачи, което да слушаш преди да почне нашия разговор. Има ли леки? Значи тук телефон па има. Какво да пиша първо? Дъщеря пише. Чакай. Така, почва да направите разглед. 8-3-1. Само не има да бързеш, защото така правите шанта. Хора, които са на волана, трябва да намокрят тази тишата и да обачат и всичкото много. Да, няма такава възможност. Защо да няма тишата? Не. 870 рангеловата. Дъщеря Бяла Стоичкова. На 5. Колко? На Гошо 840, дъщеря Бяла Стоичкова. Нали предните беше? 870 бяла на Стоичкова. Съдбата. Предната 840. Първата втората обсъдзе. Чакай малко, това е шире, това е прясно. Прима, три, иначе един е произгод. Това така не може. Един да дори. Това мляко, не плаве се. Оттам. Оттам. Не обаче матергилката да изчакаме. Вижте, тогава са опасни направо. Тази книга, така искам аз да кажа, защото не е било честно. Тя е написана в основници. Шиде, това мляко от Рангел където дойде 842. Дъщеря черна номер 3. От Рангел. Точно ти направя. 8 колко? 842? 4-2. И колко не е? Чакай ли тя привания, да? Сега от Гошо коя? Така, Гошо дъщеря принцеса Прокопиева. Съобщение на принцеса Прокопиева. Е да го... Трангел. Какво от Гошо? 100? И 50. Дали подобряват паметта на хората и дали да сърдечното нещо. И се оказва, че ни преди не Също се отнася и за другите. В Америка, например, когато хранителни добавки, не прави антиреклама, защото значи в Америка е написано, че проверени този продукт. Така, на Рангеловото мляко дъщеря Попче Гуна 346. Не може да лекува. Коя дойде? С маслиничката, добре.
Това са където ще го мерите сестра пиштола. 330. Или дъщеря мечка, пак 330. Ще става, не знам как се е става сега. Колко? 90. Ангеле, ти имаше готова продукция. Като посочва в някои случаи, може да ги осигурите. Неговата си дажба, както по отношение на развитие на мускулатурата, така по отношение... Леко има ли като... Аз предлагам да продължим разговора, като да спините водичка, защото виждам, че имате вода. И да чуем една песен. Така, това мляко от Рангеле 855, дъщеря глезак 474. А от кой ще всяка и помера? Така, нонка, да. От Гоша нонка. Значи на Гошо 150 нонка. А коя въобще? На Рангел? На Рангеле 4... 855. Да. Гоша тук си това трудното шиле. Там една режима, после ще бъде готова Рангеле, там е. 390. Трябваше да седи за всяки ден. Търси ги на кой беше? Рангел. А това 150? Да. На нонка, да. А, много. Да. Ама Обавно. коя нонка? Где, нали? Е, това взема да тренираш. Коя нонка? Дъртата. На Рангел ще напишеш внучка Попче Гуна 464. Рангелото мляко. 101. Да, видях е приятел. Гоша, те го дуй сега неговото. Слушаш ли, шеф? Да. 844, дъщеря Драганче 327. Изхали му насади. Това от Рангел ли е сега? Да. Това глезата. От Рангел е глезата. Дъщеря глеза. 474. 210. Дъщеря глезата? 474. А сега Гошо? Да. Чакай, че тук да се Аз се видях коя, сега се знам откъде. Не мога да избъркам, бе. Само балничко, много ви самова. там на където го носите сега от коя? Това е от 5 Драганче 542 е Рангеловото. А на Гошо е онова мляко. Трудно да излиза, нали? Да се връщат приборите. 180 на Рангел. Добре. Знаме коя. На Гошо млекото на 844 дъщеря Драганка 327 шефа. Е, сега дето ще го донесе. И мога да напишеш 3-4 овци има прескочени, са пригорени. Ама после ще и кана накрая. Дай да се не разправяме сега. Мерим на дъщеря Драганче 427. Да. 410. А на Рангел? Чакай, спри, саме и те споя. Спри, могат се, Гошо. Спри, ще търся Рангеловата овца. И си говорим за хранителните добавки и за този нищо около тях. Теже много трудно се търсят. Може ли да сега точно са тревожни добавки да ни Шефе, 861 дъщеря бяла стучко, Рангеловото мляко де го донесо да преди малко. Така, коя беше ти?
Не от ранните ми няма мляко. Тъжа е на черна номер 3 дъщеря. Аз не знам коя. Къде пише? Чакай, не бързай. Ей това ли? Не. Не бързай. Той мирим на Гошо. На Гошо? 180. Коя става? Чакай. Така, 872, дъщеря черна номер 3. Така, дъщеря крив нос гочето. Сега ще ми кажа. Трябва човек да знае всеки почти директор и всяка страна какви витамини се държат, да може да ги комбинира, да може да ги подбира. Къде е номерът да те кажа? Да, шефе. 0,70, дъщеря крив нос гочето 0,70, тъй с малкото мляко, дете го донеса преди малко. Добре, 70. Това сега на Рангел. Това пак ли е на Рангел? Да. Чакайте, какво ще трябва да вземеш? Рангел, коя да тази? Готова на гочето, коя? Са готови? Да. Ще мериш? Има си ред, един може режда. Вече не да оставя тук. Не мола познае. Така. 886, дъщеря Попче 624. На кой? На това, на Рангел, а това е климатик. По-друго. Рангеле, спрете малко.